Нека да си спомним кой беше Мишо Бирата. Това беше човека, който логистично подпомагаше БСП при техните мероприятия. Къде спейки, къде стирове и така нататък. Да, и тази комисия трябва да уточни нещо друго. Как левицата закриля спонсорите си, закриля хората, които логистично ги подкрепят. И това законосъобразно ли е? И това не е ли чадър над хора, които на практика твърдите, че са закононарушители? Това също трябва тази комисия да уточни, защото обвиненията са за политическа атака. И точно от разговора става ясно, че бившият премиер Борисов точно това се опитва да докаже, че няма политическа атака. Искам да припомня колко много човешки съдби бяха прекършени именно в резултат на този модел на управление. Как унищожаваха цели бизнеси. Цели бизнеси. Как се отнемаха бизнеси в неизвестна посока и никой не знае новите истински собственици. Как лекари бяха набеждавани за убийци, защото Лекарския съюз и съсловия се оказаха опасни, тъй като бяха добре организирани и не одобряваха начина на управление в здравеопазването. Това е същинския въпрос, който стои пред българското общество и на който предишното управление не е отговорило. И именно смисълът на тази комисия е да проучи обстоятелствата не само около записа, а около манталитета и модела на управление. Аз подкрепям, че редно парламентарната комисия, анкетната комисия, да не се занимава с обстоятелствата на смъртта на един човек –